А-класа. Този модел ще сменяме горивна помпа. Значи помпата се намира в резервоара. Трябва да махнете задните седалки, да откачите всички ето тези пластмаси, които са за седалките. Значи повечето от тях имат вътре тапи, щипки. Махате ги и излизат, докато тези двете, само да видя, те бяха тук отстрани на ето тук. Тези двете, тази и тази са тези. Те нямат тапи в средата, в двата края имат щипки. Достатъчно е една отверка да пъхнете отляво и отдясно по дължина, да надигнете полека и излизат. Така. Това е лесната част. Този Мерцедес е направен по принцип да се сваля резервоара надолу, за да може да се свали сондата. В случая собственика поиска да я свалим отгоре. Гледал как се сваляло, значи трябва да стрижи ламарината. Ето я къде е. Значи намира се тази тапа, тази закопчалка, където е за седалката, леко от лявата страна, ако се режем. И близо до ето този силикон, даже леко го надигнахме, защото много е близко, не искахме да режем в принцип през силикона, но се наложи с един водопроводен колеж да го изкривим нагоре, за да може да го извадим. Така, сондата, това представлява, вече изкарахме, като изрежем този правоъгълник тук и го надигнем колкото може нагоре. Имаме да развием тази гривна, тя се държи на няколко гайки. Ето гайките. Развиваме гайките, махаме гривната, имайте предвид, че цялата сонда не се сваля от тази периферия, а само тялото в средата, жълтото, което е някакво бежево жълто. То се вади нагоре, така че махате гривната, дигате нагоре и така, помпата е ето тук. Сега трябва да го гледаме първо, защото за първи път сваляме такава, да видим как се разглабя. Трябва да извадим помпата. Би трябвало да има някъде цетка отдолу. Ще разглобим, ще извадим, ще сложим новата и започваме сглабяне на обратно. Сега една подробност. Слязохме отдолу. Може би трябва да ви го покажа, секунда. Сега наложи се да махнем две от корите под резервоара, за да го открием. Така, кабела, който е за помпата и за нивомера, не можем да го извадим, защото самата букса е доста голяма и между резервоара и купето има много малко място и не можем да я издърпаме нагоре. Трябва да се откача пак резервоар, да се пуска надолу, за да стане достатъчно пространство. Така, намира се, това е предната част на колата, която виждаме. Това е резервоара, горивния филтър. Буксата се намира ето тук. Това е буксата, която е за сондата. Я да светнем. Така, откачаме я тук. Има една опорна точка тук отгоре на тази града, малко нататък. Трудно е да го покажем. И с ръка бръквате от дясно към пасажирската страна нагоре. Има на едно или на две места щипки, където е захванат самия кабел. Освобождавате и вече от горната страна издърпваме кабела до толкова, че да можем да извадим сондата нагоре. Той е достатъчно дълъг, за да не ни пречи. Така че сега ето го кабела. Ходи надолу, отива там отдолу и вече е трудно да се извади, защото буксата подпира. Така че дърпате кабела, колкото да излезе да излезе достатъчно кабела, буксата остава там и по този начин ще разглобим без да вадим всичко. Когато сглобим всичко обратно, слагаме сондата надолу и полека натикваме кабела навътре, за да може
буксата да отиде над резервуара и отдолу да можем да бръкнем и да я издърпаме обратно. Това е, ако някой иска да извади цялата сонда вече настрани, трябва да пусне леко резервуара надолу, за да може вече буксата да се извади, тъй като там значи резервуара прави чупка надолу. Там има една скоба, през която минава кабела. И ако можете да бръкнете с нещо дълго да я освободите и да излезе кабела, буксата може да мине от някъде, но в случая няма нужда. Това, което ще направим за разглабянето е да свалим първо ето тази част. Значи отдолу с една отверка трябва да натиснете тези две зъбчета и да изкарате горната шапка. Тук има пружина, тя се нанизва ето тук в средата, това се вижда. Сега, тук се запъва малко тази шлавка, то е шлавка. Ще я оставим за после, тя ще излезе с помпата. Сега имаме тук зъбчета, тук и от другата страна. Като ги извадим и би трябвало да вдигнем тялото с помпата. Имайте предвид, че отдолу има цетка. Ето я цетката, ще видим и тя би трябвало да излезе с това тяло, което ще извадим след малко и този кожух отстрани да остане. Сега ще видим. Стигнахме до това положение, значи тия мъркучи се пазарят и трябва да ги нагреем, за да може да се извади. Значи, общо взето какво направихме? Дръпвахме отдолу полека цетката, за да не направим нещо. Като я извадихме, освободихме ето тази шапка от тези зъбчета. И с палец, като натиснахме отдолу помпата и всичко излезе нагоре. Така, извадихме, нали, всичкото от кожуха. Сега помпата си излезе, просто трябва да нагреем този мъркуч. Нагряваме мъркуча, вадим го, нагряваме и този, защото всичко е много залепнало. И така, сменяме я и сглавяме всичко обратно. Студен старт след смяна на горивна помпа. Навън е минус 5 градуса в момента.